А сега с инфлацията, с вдигането на минималната заплата, осигуровки и пенсии у нас, очаквано са засегнати и медицинските услуги. Продължаваме по този начин темата. До 60 на 100 по-скъпи са прегледите при специалисти. Поскъпнали са и лабораторните изследвания, както и доплащанията на различни консумативи при операции. Репортерска проверка на Елена Танева от Бургас следва сега. Да я видим. В Бургас цените за първичен преглед при лекари-специалисти в лечебните заведения започват от 50 лева и стигат до 120 лева, когато в болницата гостува име от София или Турция, например. Преглед с апаратура като доплер, кардиограма и ехокардиограма е между 80 и 120 лева. В тази част на клиника цените все още са се запазили такива, каквито бяха миналата година, но с инфлацията собственикът ще бъде принуден да повиши услугите. Постепенно качваме ги по-малко. Гледаме да не отблъскваме хората. Много е важно, че ние имаме договори с доста GP-та, където ги обслужваме без да вземаме такса преглед, примерно. Но за хабилитираните лица, които също идват тук, цените са по-високи. 100-120. Близо 60% обаче е поскъпването в цените на медицинската апаратура, консумативите, фонд работна заплата, осигуровки, лекарства и транспорт. Почти всички от частните болници по Черноморието имат договори с здравната каса и приемат направление от личните лекари. А взимането на направление е лесно, вече по електронен път, дори по телефона. Но когато човек така е по-немърлив и не си взима направление, не че обвинявам някого, вече той ще трябва да си плати. Както и при нас, когато идват събота, неделя и вечерно време, не само без направление или без договор с съответното GP, пак ги таксуваме. Мисля си 40 лева, нали така беше? 50 лева е станало при нас прегледа. Дори с направление от личен лекар, за ядрено-магнитен резонанс не само се чака с месеци, но и в държавната болница задължително се плаща. За да бъде малко по-евтино, пациенти се редят с часове на опашки за направление. Без направление се плаща с прегледа. Колко струва? 50-60 лева беше постоянно, като ми взеха. Скъпо ли е? Скъпо е ми. Как не е скъпо? За един преглед 60 лева, как няма да е скъпо? Нямаше време. Личната примерно е втора смяна и отиват аз примерно за едно ухо 3 дни, докато стигна да един ден. Един няма, ушен няма на следващия и така 3 дни. Зато и някой път се принуждаваш да учиш на свободен прием. Скъпо е, но за здравето човек всичко дава. Ако бъдат назначени допълнителни изследвания, то те се плащат отделно. Пълна кръвна картина и изследвания за метаболитен синдром, захар, холестерол и витамини, например, цената в лаборатория може да достигне до 120 лева. По-сложни прегледи, като например колоноскопия, струва 450 лева. Лечението на Костадин пък е струвало стотици хиляди евро. От здравната каса получил само 1500 лева. И накрая отидах в Турция, в една клиника. За мен доста добра. Аз на хотел ходих в Турция, такова обслужване не съм виждал като в болницата. Но естествено е скъпо. Доктор Спасимир Иванов е категоричен, че България притежава квалифицирани специалисти, апаратура на високо ниво, такава каквато и в чужбина, и у нас може да се проведе адекватно лечение. На Запад, защото всеки мога в случай да колабира, да падне и богат и беден на улицата вкъщи, много бързо се стига до съответното правилно лечебно място. Може с хеликоптер да е, може по друг начин. Там интересно в линейките са не лекари. В линейката не би трябвало да има лекар, според мен, а добър обучен парамедик. На прага на летния сезон в Слънчев бряг ще отворят над 15 частни клиники. Само няколко от тях работят с медицински направления, но дори и с тях новите цени се очаква да са по-високи от тези в частните клиники в Бургас. Таксата, тя има ограничаващ ефект поради това, че хората ще се съобразяват с цената на таксата и по този начин ще прецизират своите нужди и респективно посещението при лекар. Тя има спиращ ефект, ограничаващ относно незначителни
оплаквания и състояния на пациентите. Сред поскъпналите услуги са тези в избор на екип за родилно отделение или, например, прегледи в частни очни клиники, където започват от 200 лева. Ако прегледа мине по здравна каса за пенсионер, то лазерна корекция на окото или поставяне на леща, например, струва минимум 1600 до 2000 лева. За твой ден, Елена Танева.